но моля всички от нашите църкви да съберем дарение за пастор Ангел Пилев, за да може тези пари да отидат в Украина. И ще помоля пастор Ангел да дойде за малко тук. Нека да го аплодираме. Каза хората от църквата ни, а и тези, които имате желание, също може да го направите. Ще ви бъда благодарен. Може ли да ръкопляскаме на пастор Ангел? Там, какво се случва, не е много, как да кажа, приятно. Служиме, лично аз служа най-вече във военните части. Оказва се, че няма войник, който да отказва молитва. Няма войник, който да не се помоли. Особено, когато служиме в болниците, когато има ранени, е нещо страшно, когато гледаш млади хора без половин лице или без крак, без ръка. Някой става посред нощ и почва да копае окоп в двора на болницата, защото не знае дали го нападат. За такава ситуация говорим. После срещаш много деца, които са загубили домовете си, родителите си. И молиш Господа, там шабони не върват, молиш Господа да ти даде думи. Има един стих в Исаия, където се казва: Господ събужда ухото ми рано, за да знае как с дума да помогна. Последния път говоря с един човек, който племеника му го убиват в полето. Той е тракторист. Танка беше закъсал в градината му. Петко се казва. Какво да му кажеш? Може да се фокусираш върху смъртта, а може да се фокусираш върху доброто, върху живота. И аз му казах, дай да избереме. Бог те оставил жив. Можеше да си мъртъв. Бог те оставил жив. Има план за тебе. Служих на едно семейство, и двамата, и дядото, и бабата са на 87-8 години. Дъщеря им и зети им са убити. И те имат такава снимка, и те се грижат за внучето. Вика, сега ние трябва да го гледаме. Ние трябва да живеем заради внучето. И това са постоянно истории, истории, истории. Само едно ще ви кажа, че няма такова нещо да видиш строя на рота и да им кажа, трябва да се молите, някой да отказва молитва. Всички се молят, всички се покайват, всички приемат Господа, всички звънат до вкъщи, всички молят близките си за прошка, защото не знае дали ще се върнат. За мен е украинското знаме, насякъде го казвам, в момента символизира жълтото, символизира жътвата, а синьото символизира отвореното небе. Сега е жътва в Украина. Въпреки голямата трагедия, всеки се покаива. Наистина, всеки се покаива. Няма, аз не съм видял човек, който не знам дали ще бъде след това и как ще бъде. Другата неделя след служба заминаваме. Искам да благодаря на всеки от вас, който помага. Наистина благодаря. Понеже това е пророчески дом, винаги аз вярвам в пророческото действие. Научих едно нещо от брат Шамбак в Африка, когато чернокожите нямаха пари и някой от тях той каза, не искам да идвате празни, искам да донесете нещо. Взимаха камъче от потока и го носиха в дарението. Искам да покажете ви отношение, че искате да дадете. И виждате ли, има такъв принцип. Когато Бог види сърцето, че е даващ, той ще даде. Този, който дава семе на сияча, той ще даде. И до голяма степен Калуян и Илия, ние сме близки приятели, хора като вас, Филип, измиха лицето на църквата в България. Не мога да кажа, че църквата протестантската, говоря като цяло, е посветена в това. За съжаление го казвам. Някои си измиха ръцете, някои се молят за мир. Вижте, само си помислете мирните преговори, които Путин в момента предлага. Това се едно сега да си отидеш къщи, са дошли разбойници с пистолети, да са убили женати, изнасилили майката, каквото и да е. Сложили са пистолетите на масата и казват, сега ние ще преговаряме за условия на мир, как ти ще живееш тази къща. Това е ситуацията. Няма такова нещо, видите, украински народ как се бори. Бори се. Те нямат друг избор. Има хора, които останаха, има хора, които избягаха, аз не обвинявам нито едните и други. Човек трябва наистина, човек не може да вземе върху си нещо, ако не му е дадено. Не осъждам те, които са избягали, но чуда се на те, които са останали. Живее в мазето, къщата е порутена, ударена с фосфорна бомба, всичко изгоряло.
И той каза, аз няма къде оти, аз тук съм се родил, това е моят дом, тук ще живея. И какво да кажа? Проповядваме, служиме, това е моята 17-та мисия. Много, толкова съдби, толкова истории. Правиме горе-долу на ден, когато раздаваме храна. Било в метрото го ползваме за по време на бомбардировки за убежища. Гледаме да не травмираме децата, за да може всичко да бъде като игра. Но горе-долу правим по 8 евангелизации на ден, за да разберете. Всяко място, където спрат спусовете ни за храна, правим го с социалните, с кметството, с църквите. На всяко място хората благодарят, молят се, приемат. Когато сме в Харков, знаете, че по-минали път ни убиха шофьора там, буса ни попадна под ирански шахет и ни гръмна, убиха го, Саша, пастор Саша. Гледаме в Каховка, когато носихме вода, закарали сме нашата църква, България, българска протестантска църква, 132 тона вода, питейна. Аз не бях виждал хора да се бият за вода. Не бях виждал хора да се бият за вода. Та вода, която я пиете и не мога да разберете, за някой там е живот. Не може да го разберете. Невероятно. И просто си благодарен от една страна, че ти не си там, и от друга страна, че си имаш възможност да помогнеш. И ще кажа, ние сме много различни. Обаче проблема, трагедията, няма как, ако си човек по Божието сърце, няма как да не се обединим върху това нещо. Благодаря за молитвите, благодаря за подкрепата, благодаря за всичко, което правите, защото някой трябва да ти помогнеш, за да можеш да помогнеш. И аз винаги съм го казвал и пак ще го кажа, няма такъв човек, който се тупа в гърдите да каже, на мен не ми е помагано. На всеки от нас ни е помагано. Някой те е научил как да държиш лъжицата. Някой те е държал, те е учил как да ходиш, как да говориш. Така че не може да бъдем неблагодарни, а трябва да бъдем благодарни, когато ни Бог ни даде шанс ние да помогнем на някого. Това е. Господа Ирисо. Брато, нека се молим за цялото дело. Кога ще се минаваш? Събота жена дъщеря ми, тази събота, не днеска, другата събота и неделя заминавам. Моето семейство не ме пусна преди сватбата. Правилно. Знаете ли, достоен мъж. Много истински. Много истински мъж. Нека протегнем ръце. Господи, първо благодарим ти за твоето протегната ръка към украинския народ. За всеки един човек там, който минава през ужаса на войната, който се е докоснал до ужаса на войната. И ние сме благодарни и благословени, че изобщо България не знае за какво става въпрос. Сега се моля, Господи, да издигнеш всеки един човек, издигаме всеки един човек пред Тебе и молим за църквата в Украина. Всяко едно граче, всяко едно сълце да се хване за Тебе, Боже, да търси Твоето лице, както никога преди. Господи, издигаме пред Тебе също така Твоята праведност, Твоята справедливост и Господи, декларираме, Господи Боже, че Ти си цар на всички царе, Господ на господарите. Господи Боже, запази Украина. Господи, помогни да се изтласка, Господи Боже, тая цялата агресия извън границата на Украина. И благославяме Украина в името на Исус Христос от Назарет. Молим се за моя брат, пастор Ангел, който, Господи, вече това е моя 17-та мисия, която хори, който рискува живота си, за да помогне на църквата и на всеки един украинец там. Господи, дори това семе, което е посадено тая вечер, нека да стигне, Господи, до всеки един човек и да осъзнае, че не са сами, че са обичани. Пази ги, Господи Боже, с Твоите ангели. Господи, се молим за Твоята защита върху тях, върху бусовете, върху всеки един човек, който ще бъде въвлечен. Благославяме и Ти благодариме за него в мощното име на Исус от Назарет. Амен. Амен. Как се продължава след такова нещо? Но всъщност в ни смисъл радвам се, че пастор Ангел сподели това. Знаете ли, ние го заглавихме тая конференция, мислейки се с апостол Илия, и го заглавихме, завършил живота си успешно. И преди години дадени послания би ги проповядал по един начин. Сега ще ги проповядам по друг начин.
Съвсем различно е да живееш в България, и между другото, много от вас сигурно сте кисели и сте неблагодарни за България, но скоро излезе статистика, че България официално влиза в, нали, групата на най-богатите страни света. Колкото и не ви се вярва, това е истина. И също време аз не виждам българите са толкова благодарни или пък да го оценяват това нещо толкова много. Също време, ако си в Украина и на тебе свистят бомбите, как проповядваш? За какво проповядваш тогава? И посланието изведнъж се променя. Аз искам тази вечер да завърша тази конференция. Много благодаря на апостол Илия, на пастор Райна, на целия тим, който те официално са организаторите. Така че слава на Бога, страхотно се справихте. Всички разпорители, всеки един, цялото хваление, невероятните си. Това са ми най-любимите хора на света, синовете на апостол Илия. Просто уникални, уникални, уникални. Скоро бяхме с тях в Германия и аз отдавна така не бях се забавлявал. Искрено бяхме в Германия заедно и просто страхотно, страхотно забавлявахме. Толкова забавни, толкова готини. И много хубаво да прекараш време с хора, които не са религиозни, някой да каже амин. Да издеш един хамбургер, един бургер или някакъв стейк и да не говориш само за духовни неща. Просто забавляваш като приятели. Това е много хубаво нещо. Не се случва много често. Благодарим за това нещо. И чухме страхотно слово. Страната започна с пророк Авраам. Невероятно слово за системата. Вавилонската система, в която Бог издига хора като Даниил, като Сидрах, Месах и Авденаго. Страхотно слово как трябва да се изправят и да не спират да се покланят на своя Бог. Страхотно пророк Авраам. Страхотно слово. Много добро. Апостол Тони, изобщо не знам той па за какво говори, ама ще се опитам да сетя. Шегувам се, разбира се, нищо, защото с него се прекарам. За тези от вас, които не знаете, апостол Тони Ким е вайс-президент на цялата мрежа H&M, която е организирана от Чеан. Човек на изключително висока позиция, на всички нива, невероятен човек. И какво силно по слово освободи от Исаия 6 глава за огъня на Бога, за Божието присъствие и какъв поток на изцеление, какво силно свидетелство от Тони. Благодаря ти, наистина, много силно. Амен. И аз сега, честно казвам, нямам никакво слово и сега ще го даунлоудна някъде от интернет, да видя какво точно проповядвам. Ще го му се, разбира се. Но аз ще завърша малко по-различно. Понеже казахме, че темата на тая конференция завърши живота си успешно. И повярвайте, тая тема ме вълнува все повече и повече с времето. Преди точно 26 години бяхме в тая зала. С апостол Джон Екър, залата беше претъпкана, пукаше се по шеловете. Пеехме песента на Милко Цонов и църква да се вдига, една могъща сила превзема света. И всички скачахме, между другото не знам дали знаете, това е окачен пот. Потът тук на зала, долу е окачен, няма колони. И ако примерно 1000, 1200, 300 човека започне да скача, той почва да се люлее, той е пот. Това е истината. И тогава бяхме тук претъпкани всички и скачахме всички и викахме и църквата, се вдига и така нататък. Една могъща сила превзема града. И целият пот започваше буквално да се люлее и дойдоха отдолу от охраната ни и кажа, хора, моля, спрече, ще го продъните този пот. Ние не знаехме, че той е просто окачен таван. И ние си мислехме тогава, преди 26 години, вау, няма кой да ни спре. Църквата се вдига, една могъща сила ще превземе града. Няма начин нещо да не спре. Ще ги смачкаме. При 26 години мислех по един начин. Сега мисля и вярвам в мислята на царството, но мисля по друг начин, малко по друг начин. Искам да ви говоря за това нещо тая вечер. Словото, което изговоря тая вечер, се нарича умирания и нови начала. Умирания и нови начала. Повярвайте ми, ако ще бъдеш човек на съдба и ще завършиш живота си успешно, при всички случаи ще трябва да свикнеш, че много пъти ще наложи да умираш в твоя живот, да се раждат нови начала. Хора, които вярват, че буквално само щом се покая и се спася, всичко ще се подреди. Не е така. През нашия живот, в нашия растеж, в нашето израстване, колкото искаме или не искаме, ние ще преминем през много умирания. Различни загуби, които ще трябва да преживеем, застанем хора на съдба, да се родят нови и нови начала.
и способността отново да се преоткриваш, способността отново да намираш себе си, способността отново да намираш пътя, е тайната на това да продължиш дълго време да си на тая земя според устрет на Господа. Няма забравя покойният Лестер Съмъро беше казал: знаете ли колко движения съм сменил? И той казва: 7 движения. Защо? Понеже в момента, в който усетя, че нещо умира и нещо друго се ражда, аз съм с новото, което се ражда. Не съм роб на старото, което вече не служи на Господа. Аз съм с новото, което се ражда. И аз искам да възпитам в себе си всеки един от нас и с лидерите, с които работя, с учениците, които изграждаме, тая способност да не се захващаме за нещо, което може би вече носи стара слава, но да се хваним за нещо, което се ражда по нов начин, или ние да го приоткриеме, за да може да ходим с него. И това е толкова ключово. Способността да живееш смирение и да знаеш, че може в момента да си на върха и също време да трябва да отново да откриваш и да изкопаваш кладенци и да кажеш: Господи, с Тебе съм. Нека четем от Битие 32 глава. Искам да прочета едни стихове. Тук вече е зрелият Яков. Зрелият Яков, другият Яков се връща там, откъдето е тръгнал. Колко от вас знаете, че Яков се роди... Той се роди лъжец, мошенник. Измами брат си още в утробата на майка си. По-късно го измами, взема първородството, излъга баща си. Вкара майка си и баща си в някакви семейни интриги. Майката каза: аз съм с Яков, бащата каза: аз съм с Исав. Започнаха някакви битки, някакви просто тотално дисфункционално семейство. Той бяга, отива при нейния брат Лаван, който на своят също крадец и също мошенник. Изведнъж мошенника Яков, той пък сега е прецакан от неговия чичо. После той почва, после пък двете му жени в някаква конкуренция, коя ще роди повече, коя по-малко. После просто, това е страшна работа. Колко от вас сте чели Битие, ще кажете: Господи, това ли са патриарсите, това ли са героите на вяра? То е някаква драма. И в един момент човека има 11 деца, Вениамин още не се е родил, две жени, две слугини и разбира, че времето вече е приключило и трябва да се връща вкъщи. Обаче се върнеш вкъщи, то не е като баш вкъщи, понеже да те чака един брат, който иска да ти убие, който си го прецакал. Как се оправиш тази работа? Как се оправиш? Нека четем. Ето комбинатора, той знае, че брат му ще идва да го срещне и той приготвя дарове, 22 стих. Като изпрати даровете пред себе си през онази нощ, той пренощува в стана. Обаче не го свърташе. Това не го пише Библията. Аз го казвам. Така го усещам. И като стана през нощта, яма не го свърташе. Човека не го свърташе. Казваме: не мога, чакам до сутринта. Може да дойде всяко време брат ми. Взе двете си жени, двете си слугини и своите 11 деца и премина, чуйте сега, през брода на Ябок. Ябок на иврит означава изпразване, изчистване, изливане. Яков предстояше напълно да бъде изпразнен от себе си, но още не го знаеше. Че бе дошъл на неговия момент, неговия живот, където трябваше буквално да бъде изкаран от себе си, своята себичност, но още не го знаеше. Взе ги и ги преведе през потока и прекара всичко, което имаше. Сякаш ги прекара през някакво кръщение всички, през потока. Сякаш отново да бъдат кръстени в нов вид кръщение на предаване. И вижте сега 24 стих. А Яков остана сам. Малко по-късно ще разсъждаваме. И помислете, Яков остана сам. Не е толкова страшно да бъдеш сам. В култура, където всеки говори и всеки иска да бъде свързан с някого, ние нямаме време да останем сами, да си сам. Не е толкова страшно. Понякога е най-истинския момент да останеш сам, да чуеш мислите си. Култура, където всеки говори, всеки прави, всеки иска се докаже. Яков остана сам. И един човек се бореше с него до зазоряване. И когато видя човека, че не му надви, допря се до ставата на бедрото му и ставата на Яковото бедро се измести, като се бореше с него. Тогава човекът каза, става въпрос, този, който се бореше с Яков, пусни ме да си отида, защото се зазори. А Яков каза, няма да те пусна, докато не ме благословиш. И човекът попита, как ти е името? Той отговори, Яков. Или с други думи, измамник. А той каза,
Няма да се наименуваш вече Яков, а Израил, защото си се борил с Бога и с човеците и си надвил. А Яков го попита: кажи ми твоето име. Той каза: защо питаш за моето име? И благослови го там. Яков наименува мястото Фануил, защото казваше: видях Бога лице в лице. Някой да каже амен. Видях Бога лице в лице. И животът ми бе опазен. 31 стих. Слънцето изгря над него, като отминаваше Фануил и куцаше с петрото си. Нека се молим. Господи, благодарим за Твоето Слово, за Святия Дух, който е на това място. Благодаря Ти, Господи, за Духът на откровение и мъдрост, който ни помага да видим истинския Исус. Исус идват облаците от очимотевицата, истински реалния Исус, който за когото мечтаем и, Господи, с когото искаме и се тръгнем тази вечер. Господи, след тая конференция да знаем, че в нас останало семе, Господи Боже, че повече, Господи Боже, от хората, които сме видяли в нас и сме преживяли реална среща с Тебе, реално откровение с Тебе. Господи, били сме докоснати от Тебе, сме се хванали за Тебе. И дори да куцаме тази вечер след всичко това, Господи, по-добре с Тебе да куцаме, отколкото изправяме да ходим без Тебе. 7 неща, за които искам да говоря тази вечер, и след това ще се молим. Предполагам, около 5 часа ще ми стигнат. Не, ще помисля. Чуйте първото нещо. Яко се връщаше там, откъдето беше тръгнал. Вижте го този важен принцип. Пълен цикъл. Full cycle, bro. Hey, bro. Be present. Full cycle. Full cycle. Тая сутрин, шегуваме се с моя стонец. Знаете ли, той ми казва: виж, као чум тая сутрин, като се будих, чух пълен цикъл. Пълно завъртане, пълен кръг. И пророческо искам да го декларирам. И той вика: не знам какво точно значи. Но знаете ли, Бог беше ми дал това слово и Яков се връщаше там, откъдето беше тръгнал. Беше направил пълен цикъл в своя живот и се връщаше там, откъдето беше тръгнал. Знаете ли, че живота е, колкото не би се вярва, на моменти на цикли, завъртания, места, в които ние завъртаме едно нещо, връщаме там, откъде сме тръгнали, особено ако има недовършена работа да свършим. Недовършена работа. Понеже Бог винаги те връща там, откъдето си започнал. Понеже Бог иска или да ти покаже нещо, или да ти разкрие нещо, което си пропуснал преди. Яков беше избягал. Сега се връщаше като друг човек, за да поправиш чупеното. Яков беше избягал. Той си тръгна по неправилен начин. Беше предсакал брат си. И бягаше. Мислеше, че понеже само бяга, ще успее по някакъв начин да оправи живота си. И сега отново се връщаш и аз знам в моя живот много пъти, че не мога, колкото и да бягам, не мога, ако аз имам недовършена работа. Помните ли какво каза апостол Павел на Тит? По тази причина аз ти оставям в Крит. Защо? За да довършиш недовършеното. Понеже част от Божието дело в нас е да довърши недовършените неща и част от апостолското дело е да довърши недовършените неща. Аз имам проблем с хора, които винаги започват нещо и никога не го довършват. Смели сте? И аз имам проблеми със себе си, защото аз съм човек на идеите. Най-лесно си човек на идеите, започваш неща и после следващата идея, следващата, скачаш до кога? И това не е, което Бог иска да започнеш нещо. Може да 10 проекта, завърши ги. Смели сте? И затова си говорим с Тони. И аз мисля, че един от най-важните дарове, които имаме в църквата, не е повече пророци, сори. Повече администратори. На времето ги усъкатихме тези администратори. Не бъди администратор. А днешно време всичките ни идеи висят във въздуха, понеже няма кой да ги изпълни. Както да е, това е друга тема, няма да влизам в това нещо. Яков се връщаше обратно да се срещне с миналото и по правил начин да го погребе. Ало! Това минало, което го преследваш, се опиташ да го дефинира през цялото време, той сега се връщаше. Зрелия Яков. Да го погребе по правилния начин. Да поправиш чупеното. Да си оправи взаимоотношенията с брат си. Този, когото беше ощетил. Знаете ли, че един от най-тежките проблеми за липсата на промяна, понеже аз, моят генерален проблем, ще бъда честен с вас, е
през последните години, откакто започна християнство в България, че аз не виждам толкова много промяна, колкото ми се иска. И на времето, като четяхме 28 глава на Матей, правете ученици от всички нации, аз мислех, че това е най-лесното нещо на света да правиш. От какво толкова сме проповядваме, че ученици ще стават? Сега разбирам, че това може би най-трудното нещо. Лесно е да събереш голяма група хора, но да правиш ученици е предизвикателство. Трудно е. И нека да ви кажа, първият пласт, който е най-трудният да се занимаваме, това е семейните ни идентичности. Нашите семейни идентичности, това, което носим като багаж, начина по който сме били оформени от нашите родители, начина по който сме били оформени от нашите семейства, и ние ги носим в църквата, носим нашите подозрения, носим всичко в нашите в църквата, проектираме ги върху пастор, върху който поискаш, и след това пасторът се чуди как да промени, кого да промени. Яко се връщаше и знаеше, че миналото ще го дърпа завинаги. Ангел, чувате се с този брат, само да демонстрираме нещо. И ти, който си слил от риска, забравя, извинявай. А? Веско, извинявай, Веско. Аз почвам като Димитър Пенев. И този, и този, и този, и вратарчето. Извинявам се, не. Всички тези минали неща го дърпах. Хванете ме, ти ме хвани за ръката, ти ме хвани за сакото, ма не го късай, ако обичаш, Веско. Те си за тези това минало, което не спирате дърпа. Може да си новороден, може да си кръстен в Святия Дух, може да ходиш на църква, но не се ли занимаваш дълбоките вярвания, раните, те те спират навсякъде и неимоверно те ще върнат там, откъдето си, докато не се занимаваш с тях. Колко от вас знаете, че сте вече 10, 15, 20 години във вярата и не спирате да правите същите неща, които баща ви е правил, без да го искате? Майка ви, която ви е казала, и аз не спирам да го виждам в църквата, си казвам, Господи, как може да видим ученици? Яков знаеше. Благодаря ви, момчета, че трябва да се върне, че трябва да се занимава с нещо от миналото. Яков го знаеше. Ние имаме религиозна фраза, аз кръвта ме изми, кръвта ти изми. Колко пъти, като аз виждам стария човек. Християнство не е въпрос на фрази, християнство не е въпрос на нова религия, християнство е въпрос да седнеш и да осъзнаеш, аз имам несвършена работа в мене. В мене има нещо недовършено и аз трябва да съм честен. Не ми е виновен Пешо, не ми е виновен Косио, не ми е виновен пастора. Аз имам проблем. Аз имам проблем. И това не го казвам за вас. Аз трябваше преди години да си призная, Каояне, ти имаш проблем, не другите. Не ли знаете, той е човек, който легнал да спи. Едно момченце взело му намазало мустаците с развалено сирене. Човекът се будил, казал, о, смърди в тая стая. Излязъл в коридора, о, и в коридора смърди. Излязъл долу всекидневната и казал, е, всекидневната смърди. Излязъл навън и казал, целият свят смърди. Не разбирал, че всъщност мустака му смърди. А не целият свят. Това са минали неща, които ни дърпат назад като ластици и ни оставят да вървим. И ние отказваме да погледнем себе си. Нашите семейства, какво са направили? Вкараме фраза след фраза, религия след религия. А Бог не харесва недовършената работа. Както евреите в пустинята. Не спряха да обикалят. И отново трябваше да дойдат в изходна позиция. Дори Исус, когато беше разпълнат на кръста, говори на майка си, на Йоан. Ето сина ти. Ето майка ти. От кръста. Недовършена работа с чупени взаимоотношения, които ти и аз страхотно може да одухотворяваме. Бог ги разкарва от мене, тези езичници. О, вау, сериозно ли? Дали пък не е твоето отношение в сърцето? Преди 7 години минах през много труден период в моя живот в едно ключово взаимоотношение и бях много наранен и се обадих на един от моите ментори. И бях толкова ядосан. Просто имах някой нужда да ме разбере, да ме подкрепи и нищо повече. И му споделих, видиш ли, този човек така ми направи, този човек така ми направи, този човек така ми направи. И знаете ли какво ми каза той? Един зрял ментор няма да ти влезе в твоите схеми. Той каза следното нещо, виж Као, не го познал този човек. Ма дай да поговорим за тебе. Колко от нас сме готови за това нещо? Без да си дигнем нещата и да изтръгнем от църквата. Дай поговорим за тебе. Знаете ли какво ми каза той? Какво е това в тебе, което е разрешил на този човек толкова много да ти влияе, ти да нямаш проблеми с това нещо? И после го обвиняваш.
И аз трябваше да си призная, че са мои вътрешни неща. И второто нещо каза, искам да му простиш. Следващите две години искам да се молиш за него. Последното нещо, което иска да чуя, да се моля за той, който беше толкова много ме наранил. Но аз трябваше да занимая с миналото, за да може миналото да не ме превземе. И Яков се връщаше да се занимае с миналото. Колко от вас сте се справили с миналото и колко миналото ви доминира все още, е големият въпрос. Пропуснати възможности. Бог ще върне отново. Ако си пропуснал възможности, не плачи. Бог ще върне отново. Непокор, състезателност, измама, грях, неща, които си мислиш, че само защото бягаш, ще изчезнат. Не. Второто нещо, което виждаме. Яков преминаваш от един сезон в друг сезон. Нещо старо умираше. Мошенника трябваше да си тръгне. Лъжеца, комбинатора, играча. И нещо ново се раждаше. Един човек, който няма да бяга през цялото време, няма да се грие през цялото време за религиозни фрази, няма да бъде през цялото време комбинатора, мошенника. Нещо трябваше да си отиде. При години, когато Бог ми говори да дойдем в София, аз разбирах, че един сезон се сменя. И нов идва. И по него време имахме бизнес с моята съпруга. Живехме в друг град, бизнес, апартаменти и така нататък. И живехме изключително добре. Когато Бог ми каза, Кауяне, сменям твоя сезон. Отиваш в друг сезон. И много ясно го чухме с моята съпруга. И знаете ли какво? Много важно да разбереш, когато се сменят сезони. Че нещо не е просто отивам от един град, друг град. Нещо в духа се сменя. Нещо различно става и ти го знаеш. И знаете ли какво стана? Може би някой от вас няма да ми харесате това, което ще кажа. Но когато се преместихме в София, целият ни стандарт отиде да пухи прах за около може би 2 години. И аз си мислех в един момент, че Господи, чакай се малко, не ходим от слава слава, не ходим от слава слава, какво става точно тук? И Бог ми каза, да, ходим от слава слава, но отвътре в тебе, не само навън в тебе. Славата започва в твоя дух, с твоето сърце, там със съкрушение дух, а не просто само с външните неща. И аз трябваше там в една скапана панелка в Младост 4 да стоя и да знам какъв апартамент съм оставил и да си казвам, Господи, се смене, въпреки всичко, и този гадния, как се казва това, по стените бе, линолеум ли се казва, дето пълно с прах и само като стъпиш и до отсякъде прах блъска. Както и да няма значение. И някакъв грозен зелен килим по земята, и аз стоя, оставял чисто нов апартамент, оставял бизнес и стоя там и си казвам, Господи, и Бог трябва да ми каже, Кауяне, всичко е наред, ти сменеш сезони, има наместване, спокойно, всичко е наред, има връжда, има неща, спокойно. Но колко от нас сме готови да сменим сезони, при условие, че може би няма да бъде като преди, че може и Бог ще трябва да ни тества, колко от нас са готови за това нещо? Или поредната мантра, о, Бог е с мене. Завърши живота си успешно. Означава способността да минаваш през сезони, да си гъвкав, да приоткриваш Господа, да изкопаваш нови кладенци или старите, които са пушени, но да знаеш, че няма да се откажеш, да спреш с тези постоянно религиозни фрази, ала-бала, и да кажеш, Господи, не ме интересува какво са, кой кой говори, аз съм тук и ще пада на колене и ще се покланям. Нещо ново да се роди. Раждаше се новият Яков. Може би трябва да оставиш неща, които са били добри за известно време, но вече не работят. Най-трудното е това. Третото нещо. Яков беше сам. Обичам това. Обичам това. Не е толкова страшно да се усещаш сам. Колко от вас скоро се чувствали сами, че сякаш никой не ви разбира? Не е толкова страшно. Спокойно. Спокойно. Колко от вас се усещали напоследък сякаш никой друг не може да разбере през какво минаваш и ти искаш да обвиниш всички хора на света, че са нечувствителни. Колко от вас? Е толкова страшно. Там е където се случва промяната. Исус беше сам в Гециманската градина. Давид беше сам, когато трябваше да минава през трудни моменти. Мойсей беше сам. Павел на края на живота си остана сам. Колко от вас знаете, че великият апостол на края на живота си беше напълно сам? Е толкова страшно. Понеже тогава ти си разсъблечен. Яков изпрати своите жени, децата си, нямаше опора, нямаше нищо. Какво ще направиш ти, ако за кратко останеш сам? Какво ще направиш, ако за кратко останеш сам?
в една култура, където всички ние сме съзависими. Постоянно от някой, от нещо. Какво става, ако някой не ти се обади, ако си пуснал някое съобщение в месенджер до някой и той не ти отговори в следващите 5 минути? Драма. О, той го синна, ма не ми отговори. Колко? О, ви се смеете, ви знаете какво говоря. Чакай малко, пращаш някое съобщение, той го синна, минаха вече 3 минути и 46 секунди и той не ми отговорил, той ми се сърди. Какво поколение е това? Що се смеете, що знаете какво говоря, нали? О, той го синна, окей? Шестсекундното поколение. Знаете ли, че в момента, поне което чуваме, TikTok оформя в момента такова нещо, че поколението просто задържа вниманието само на 6 секунди, а ние искаме да проповядаме дълбоки проповеди. Кой ще ги проповядва, братче? Повечето хора искат 6 секундна проповед, която да ги вдъхнови, да ги здрави и точка по въпроса. И да може да говори бързо като мен, защото по-бързо говори посланието. И после на бавенка данс си го пускате. Жена ми вика, кало, беби, по-спокойно, бе. Говори по-спокойно. И сега моята трета дъщеря е тя като мене. И някой път и ние не можем да разберем Стефи. Стефи, какво каза, бе, тате? Еми, ели, какво си? Беше сам. Окей да си сам за кратко време, да чуеш мислите си. Да видиш какво става в тебе. Да видиш какво те боли. Да видиш какво те измъчва. Да чуеш какво Бог ти е казал. Окей да си сам за малко. Понеже Бог иска да ти говори, понеже Бог иска да те разсъблече, понеже Бог иска да изкара всички фалшиви опорки, окей, за малко да си сам. Аз обичам да съм сам по самолетите. Много хора не го разбират. Слагам си слушалките и съм сам. Особено когато съм с Тоник и искам да съм пълно сам. Sorry, bro. Хубаво да си сам. Ама всичко не свърши с това да си сам. Яко се бореше. Ето това е хубаво да си сам, понеже яко се бореше. И най-силната, важната битка в живота ти е битката с теб самия. Чуйте ме внимателно. Най-трудната битка е битката с теб самия. Най-трудно ми е било да се боря със себе си. Да оборвам своите фалшиви вярвания. Да мога да приема истината. Знаете ли колко е трудно да приемеш истината за себе си? Вие всичко би трябвало да знаете. Аз през години съм чул, пастор, и готов съм да чуя истината, докато не чуеш истината. И аз вече затова не вярвам, че някой иска да чуе истината. Съгласна ли сте? Най-трудно е да се прибореш със себе си с лъжите, които си вярвал години наред. И Яков там се бореше с Бог, понеже Бог искаше да го преобърне. Зрелото християнство. Зрелия вярващ. Зрелия човек. Това, което толкова много липсва. 26 години по-късно. Аз мисля, че Бог иска да направи нещо повече в България. Да се занимаваш с стари рани в себе си. Стари предателства. Стари неща, които те дърпат. Стара идентичност. И ако се бореше, бореше с Бога, не спираше се бори. И най-накрая, Яков прозря смисъла на битката. И смисъла на всичко. Ако за тези, не знам колко години, съм минал през какво, има моменти, не съм разбирал защо Господи трябва да мина през всичко. Само съжалявал съм се. Ядосал съм се. Искал съм да боря битки с хора. Чури съм, що с хора ме наранява, що хора ме предава, що хора си тръгват от моя живот. Господи, кам, аз съм добър човек. Аз съм готен човек. Аз съм... Хора, нали съм готен човек? Ангел, че готен ли съм? И тогава защо? И после разбирам, че Бог иска да се занимава с стари рани в себе си, с стари неща, стари лъжи, да бъде негово, да бъде човек на царството, а не човек на момента. Смисъл на битката и на битките около нас, и на изминалите 30 или 40 години, колко България християнство бе, Бог да изгради поколение, което е променено, поколение, което ще бъде вързано към Него, няма да бъде прилепено към нещо външно. Поколение, което ще бъде вързано самия Господ Исус Христос, ще се покланя на Него. Поколение, което ще бъде с нова идентичност. Да има ново име, да има нова самоличност, понеже когато човека го попита, как ти името, той каза, аз съм лъжец. Яков. И Бог му каза, няма да бъдеш повече, Яков. Ще бъдеш Израел. Да се роди нещо ново. И аз задам въпроса, Господи, роди ли се нещо ново? Това е сериозен въпрос. Роди ли се нещо ново за всичките 30 години? Това е моят въпрос. И аз дълбоко вярвам, че Бог прави нещо ново. И вижте, накрая стигаме до последната част.
Яков беше счупен. Яков беше счупен. Знаете ли сега, някой беше казал, преди като бях млад, търсих интелигентни хора, сега търсиш чупени, съкрушени. Хора, които знаят, че не знаят. Нали знаете това нещо? Мисля, че Великият Сократ го казва, аз знам, че нищо не знам. А вие и това не знаете. А вие и това не знаете. Счупен. Стария мошенник, стария комбинатор беше счупен. И беше готов да чуе. Не можеше вече да се обляга на себе си, понеже той му удари хълбука и куцаше. Не можеше вече да бяга. Трябваше да зависи. И сега искам да ви попитам нещо накрая, преди да се молим. Какво Бог иска да, Бог иска да умърти в тебе? И какво ново Бог би искал да роди в тебе? Какво Бог би искал да умърти в тебе, който вече може би не работи, но не го пускаш? Който се прилепил към него, към някаква идентичност. Възможно ли Бог да иска нещо да умъртви в тебе, за да може да роди нещо ново? Не може Бог да роди нещо ново, ако нещо друго не си е отишло. Какъв сезон си на твоя живот? Към какво се вкопчил здраво, не го пускаш, искаш просто до края да бъде? Кое е това, което Бог иска да махне от тебе? Коя подпорка Бог иска да махне, за да зависиш повече на него? Кое е това, което Бог иска? За да си му тръгне фалша. Да си тръгне целият фейк и да дойде дълбока истина в тебе. И да си кажеш, Господи, аз ще бъда истински. Да, мога да разочаровам този, мога да разочаровам този и този, обаче аз ще бъда истински. И аз няма да играя тази игра. И няма да играя онази игра. Аз ще бъда това, което съм призвал да бъда. И няма да чакам просто нещо ново се случи. Аз ще дойда пред тебе като Яков да се занимая с старите неща вътре в мене. Какво е това, което искаш да умъртвиш в мене? Да родиш нещо ново. За да мога да завърша живота си успешно. Да завърша живота си успешно. Може би Бог иска да роди нов сезон в тебе. Може би нова мечта. Но няма да може, докато не пуснеш. Може би нова стратегия. Може би нова перспектива за Бог. Помните ли какво каза Йов? Чувал бях за тебе с чуването си. Но сега видях. Яков видя. Там Бог лице в лице и каза, видях Бог лице в лице. Йов каза, видях, сега знам. И може би нова идентичност, чиста, прозрачна, праведна. И вижте 31 стих. Слънцето изгря. Като отминаваш Фануил, беше видял Господа и слънцето изгря над него. Куцаше, но беше по-щастлив от всякога. Нека се изправим. Нека се изправим. Понеже вярвам, че Святия Дух тая вечер иска да говорим на много от вас. С малко ще призова хора отпред да дойдете, хора, които усещате, че искате по-дълбоко взаимоотношение с Господа. Хора, които усещат, че Бог ви призовава дари неща да бъдат умъртвени, стари неща, минали неща, които ви дърпат назад през цялото време и ви пречат да пораснете като ученици на Христос. През цялото време се криете зад религиозни фрази, зад активности, зад какво не се криете и също време не сте удовлетворени, не сте щастливи. Нямате мира на Господа, нямате радостта на Господа, обаче се криете зад нови и нови фрази, нови и нови. И аз искам да питам, не си ли уморен да е по този начин? Не си ли уморен, понеже за може Бог да направи успешен, да завърши успешно живота си, трябва да пуснеш дадени неща. Да се родят нови неща. Ако си в момента в такъв сезон на твоя живот, искам да дойдеш отпред да коленичеш пред Господа, понеже ти не стоиш пред човек. И ние ще се молим сега за тебе, за тая среща Фануил, за която говори. Битие, тая среща, просто коленичеш пред Господа. Това е между тебе и Него. Това е между тебе и Него. Не между мене и тебе, но между Него и тебе. На тая среща просто Бог иска да те срещне. За да има нови раждания, трябва да умре нещо старо, което си запушил, което се клещило. Може би някаква стара идея, която не пускаш, която е минало вече времето. Може би нещо старо, за което си закрепил. Може би стара перспектива. Йов казва, бях чувал, но сега видях. Имаш нужда да видиш.
Имаш нужда да видиш Фануил. Имаш нужда да видиш нещо ново в твоя живот. Имаш нужда от нова среща с Богом. Ново преживяване с Бога, което Бога ти говори. Там дълбоко. Там дълбокото. Там дълбокото. Сега имаш нужда от тази среща, за да бъдеш човек, който ще завърши успешно. Ой, свикай към Него. И свикай към Него. Протегни се към Него тая вечер. Ти нямаш нужда от поредната мъртва религия. Нямаш нужда от поредният номер. Нямаш нужда от нещо. Поредните 3-15 стъпки. Имаш нужда от Него. Аз имам нужда от Него. Аз се нуждая от Него повече от всичко. И ако си сух, той понеже си заменил Бог с нещо друго в твоя живот. Присъствието му. Присъствието му. Красивото му присъствие. Завърши живота си успешно. Означава върни се от там, където бягаш. Спри да бягаш. О, Господи. Слез. Слез. Дижи се. Дижи се. Дижи се. Дижи се. Дижи се. О, да. Аз се хваля. Jacob was wrestling with the angel of the Lord. The angel of the Lord asked him, "What's your name?" Ангелът го попита как се казваш. God's looking for an honest conversation. Господ търси хора с честен разговор. Jacob's father asked him, "What is your name?" Тогава той го попита какво е твоето име. And he lied and he said, "My name's Esau." И той каза, моето име е Яков. The angel of the Lord asked him, "What is your name?" Тогава ангелът на Господа попита какво е твоето име. And this time he was honest. И този път той беше честен. And he said, "My name is Jacob." Той каза, моето име е Яков. See, until we could be honest, ако можем просто да бъдем честни and embrace our weakness, и просто да приемем слабостта, embrace our pain. Да приемеш цялата тази болка. Once we do, това което правим, then we give God something to work with. Да дадем на Господ нещо, което да работи върху нас. We begin to feel. Дори на полето. And when we begin to feel, и да започнем да усещаме. That's when God comes to heal. Точно тогава Господ идва и да изцелява. So put your hand on your heart. Постави ръка на сърцето си. See, when Jesus spoke to the man with the withered hand. Когато Исус проговори на човека, който беше прокажен. And he said, "Stretch out your hand." Той каза, протегни ръката си. So often we stretch out our good hand to God. Толкова пъти протягаме ръка, която е здрава. But the man with the withered hand chose to give him. Но този човек избра да му даде това, което беше счупено. Може ли да му дадеш твоята слабост, твоята болка, твоето съкрушаване?
Татко, ние ти благодарим. We thank you for your love. Ние ти благодарим за твоята любов. It's your love that secures. Че твоята любов ни изцелява. It's your love that heals. Тя ни изцелява. And I pray by the power of the Holy Spirit. И аз се моля чрез силата на Святия Дух. That you would release the balm of Gilead. Че ти ще ни освободиш от Голиат. To bring healing to hearts. И да изцелиш сърцата ни. Bring healing to memories. Да докараш изцеление на паметта ни. To our emotions. Да докараш изцеление на емоциите ни. To bring healing to bodies. Да докараш изцеление на телата ни. So that you would restore our soul. За да може да възстановиш душата ни. That you would restore our minds. Да възстановиш умът ни. Нашата воля. И емоциите ни, Господи. That we would align with heaven. За да можем да се свържем с небето. Може ли точно сега да приканиш Святия Дух да дойде в това място на болка? Святи Душе, каня те в своята болка. Приканвам те в своето объркване. Искам да те поканя в своите проблеми. Моля се Божието присъствие да дойде. И да те докосне точно сега. Да те докосне точно сега. Изцелителната сила на Исус. Изцелителната сила на Исус. Да възстанови душата ти. Да те обнови. Исусе, ние ти благодарим. Благодарим ти за изцелението. Благодарим ти за възстановяването. Благодарим ти за всяко едно. За трансформацията. Направи пътя си. По начина, по който само ти можеш. В името на Исус. Господи, запали сърцето ми. Господи, запали душата ми.